е необходимо да дам малко яснота. Как да привлечем повече изобилие, как да създадем изобилие, какво ми пречи да бъда изобилна и всичко, което е свързано с пари, изобилност и така нататък. Когато говорим за изобилие, е много важно на първо място самите ние да конкретизираме. Какво всъщност аз разбирам под изобилие? Какво искам като изобилие? Колко пари на месец искам да получавам? Какви са парите, които наистина мен ще ме удовлетворяват? С колко пари аз бих живяла спокойно? Какво всъщност ще ми донесат повечето пари, ако имам повече пари от това, което получавам? Така, и на пръв поглед, ако вие сте си задали тези въпроси, имате някакви конкретни отговори, идва вторият етап, който е следния. Вие, които гледате, какво работите? Тази работа, която